Здравейте хора, днес ще играем нова 3, една нова поредица в моя канал. И така, в момента гледате как ме пречукаха, защото преди малко изтеглих играта и исках да я изпробвам. Добре, няма да минавам пак при кабелите, да ми е урок. Защото така умрях преди малко, минах покрай тези кабели и те ме изпържиха. Тези там ще ги отрепя с граната. Добре. Оле, това колко каше, как кашон ми стоя просто. Бедна ми фантазията. Уоу! Добре. Няма никой зад нас. Охо! Видяхте, скъпи. Така. Сега оръжията. Чинук, чинук. Не, какво ме цепи? Кога дойдохте тук, бе? Оу! Ножко с тебе! Къде се взехте, бе? Преди малко нямаше никой тук. Добре, да се надяваме, че вече няма никой. Тук има оръжия, така че искам да ги взема. По-точно муниции, но както и да е. Какъв беше този? Какъв беше този? Вау! Добре, слизаме надолу. Вау! Какво беше това? Леле, този може да става невидим. Вау! Не ми казвайте, че има още един. Вау, това не го очаквах наистина. Не очаквах, че ще стане невидим. Това е. Добре. Мога ли да го отворя? Hello? Мога да се кача на него, но не и да го отворя. Добре. Опа, вас ви видях. Не, няма да умирам пак. Също така, когато ни ранят, кръвта ни се връща, смисъл, може да се самолекуваме. Извънземно копеле. Ето ви. Видях ви.
Умрете! Как му умряхте, бе? Не от тези. Това са от тези невидимите. Какво? Стреляха с нещо по нас, което не изглеждаше добре. Добре. Стрелям по него в момента. Но той... Ага, умря. Бих си всичко амуниции за тебе. Букук. Заслужаваш да умреш. Добре, потърсим амуниции. Ага, ето я. Какво е това място за Бога? Вау! О! Изкараха ми ангелите. Добре, лично на мен играта ми харесва и смятам да играя и също така снимам на нея. Ого, качваме се някъде? Вау! Яко. Омага, те са навсякъде, бе. Къде се взимат толкова много? Да. Шегуваш се. В повече сами. Точно от тези летящите. Там има още един в далечината. Добре, прекалено далече. Да се върнем оръжието. Добре, граната. Вече имаме 10. Fuck you! Добре, ще притичаме. Ела тук, ела. Видяхте. Се крие маймуната. Добре. Не! Фак! Къде си, бе? Това беше наистина за малко. Добре, откъде идват толкова много? Не, бе. Така. Елате тук. Елате, моля. Не, аз не мога да разбера откъде идват толкова много. Защото са доста.
Добре. Май ги избихме. Да събера оръжието, което съм изпуснал. Добре, сега къде е? Добре. Чакаме нещо или? Да. Качваме се в асансьорчето. Изчакваме да зареди отново. Добре. Holy shit. Добре, пичове, не знам колко дълъг стана клипа. Надявам се играта да ви е харесала. Ако ви е харесала, може да оставите лайк, да се абонирате за мен, знаете как стават нещата. И довиждане, ще се видим в следващия клип.